Ама, сега ще ходим. Къде ще караш? Дирета. Тук нагоре? Дирета, 3 дирета мисля, 2 дирета, 3 дирета да правим. Ага. Опа! Как го фанах бати от нищото. Шосето какво стана? Вашите ли биха? Не съм гледал тия по групи. Това военния 19. Нашия. Аре бе, Георги, 300 човека, да. то голяма тренировки прави този човек. Тръпа. 400-500 км. Да, кара се те. Бил майката. Леки ще стана. Аре към директно тогава. Няма да обикалям през жан. 10 Ако беше минал, ще да ги биеш, бе. То май не знам друг. Друг няма. Май никой. Баща с това MD, кой е MD, който е лайкнал? MD. ще да лети. Ма точка, да точка. Той това ли че? Ай, момчета, чао! Айде. Ай, тук е дясно. Две дирета и един зоопарк е чудно. Чудно. Две дирета и един зоопарк. Днеска за какво сме излезли? Да. Обоснователството на EVN дава напред. Покрай бора на мангара, знаеш ли го? Бора на мангара, не. Сега ще го покажа. Бора на мангара. А защо е на мангара? Ага. Скока директно в бора. Уей! О!
Ние по тази пътечка тичахме, нали, на Николай там. От тук по тази пътека тичахме на Николай на това. Да, ма и на Ангел. Ай, на Ангел пак ли беше от тук? Да, мина от тук, да. Супер е тук. Да. Да, кажи му само да тръгва към дирето. Айде. И с тия електрички. Пиеме горе. Койчев, как е? Що? За малко не мога да изпитам. Трябва да кажеш ли ти? Айде, момчета, галя. Аре, дай с нас. Няма, брат. Правя още едно нагоре и се прибирам. Къде е това нагоре? Карам да отида. Това чинчер, вале. Каларите отива. Айде, вас. Няма, писали. Го пусках един път единствен ход Дани и аз не знах на две места. Той го пусна. Така да видим. Ами виж какво, значи ако караш зад някой, дето го пуска, би трябвало да стане работа. Става. Тук са нас пускали. А ти с колата. Аз съм с колата, аз я пусна, да я забравих да я пусна. Тръгнах ми чак на генералската кола. От генералската до тук 300 денивация. Да. Качваме ли на рампата? А? На рампата викам, ще се качваме ли? Втората чаша я пускаме ли? На равното ще я настигнете, със сигурност. Там дето се върти. Втората част ще я пускаме ли? Защото там... Не, ти си с тях. Ти караш пред мене само. Ти си с тях, защото после И не бързаш много, защото... не ми се занимава с баща ти. За пред шмата, Няма да бъде. там уния бич с рекорди. С жълти. Днеска не е време за рекорди. Матраци. Там са педераски. Не ми се занимава. Съм го карал никога това. Да. Ти си най-добър мангърчен, се правиш на мут. Заобикаляме всичко, знаеш. Да не се излъжи да скочи.
Дясно! Газят! Оп! Леко, леко, леко! Леко! Кога едва журно за... тя спре. Няма оня фоточода и там на нашите сили. То си боява ляво, ама вече има. Крипка, че няма да вали. Къде ще пускаме? Отляво, да? Ами отляво ще е по-добре, да? Че отгоре тия камъни не могат да залъзгат. Това язото е голям дар. Уникална работа е, човек. Аз не знам друг град. Те да ти е толкова близо. Оп!
Ще побутаме, какво толкова. Боча, дясно! Ай! Техника надолу, техника нагоре. Няма само надолу да бутаме, не? Теме. Много ясно. После като вземем да задобряваме, пак почнем да си гоним времената. Ще вземем да сменим колелета. Има по-добри времена. Спас. Дирето 4 минути. 4:01. Държи рекорда. Пимпа, айде, чао. Пимпа, брат Бойчев, ние пак ще видим децата. Айде, на здраве от Айде! Да, от друга страна. Здравейте. Да снимам аз, те ще го изключа. Сега ще снимаш ли? Моите падания три пъти се изсулех на това човек, мисля, че. 3 пъти ли беше? Колко?
Чакай сега, къде гледам да там не гледаш, ама айде да се казвам. Добре, че какво се вижда? Добре, тук го служи. На здраве. На здраве.